Така се като говорех за остри неща, си мислех, че аз имам остри неща. Да речем този шурикен. Мисля, че е много остро, даже ме е страх да го пипна. Шурикен. Ма се оказа, че има и по-остри неща от шурикена. Да речем и това. Това пък съвсем не искам да го пипам. Защото то е едно от ония всичките неща, които, нали, както се казва, да, абсолютно добро е. В същото време чакай да се пресегна малко през масата, се казва, че жена ми има повече остри неща от мен. Да речем, това нощче, виж. То е, като го погледнеш, кажеш, че нищо не е, тя има такива поне 300 или 400, какво ти казва, луда работа. Моята жена има повече ножове от главния готвач на Нилтани. Беше на времето в София, сега не знам. Или от всеки главен готвач. Тя е уникална в тези отношения. Тя има толкова много ножове, колкото аз не съм виждал в магазин, в верига магазини. Това исках да кажа по отношение на острите неща. Да ме жива и здрава, тя е уникална. И много добре борави с тях. Моето момиче. Айде на здрави, да сме живи и здрави и докато умрем, ако ще след 100 години да е, дай Боже.